Дядо Коледа не е единственият, който прави подаръци през зимата. Така постъпват и всички, които се включват в кампанията Изплети топлина. Благородната инициатива е насочена към хора в нужда. Повече ни разказва омбудсманът на Стара Загора Павлина Делчева, координатор на кампанията в града ни. Ами всъщност благодаря ви, че сте при мен точно в този ден. Днес е деня, в който започва Рождественския пост и това е една много хубава дата да обявим за пореден път инициативата, в която включително и аз взех участие. Както знаете, част от моята работа е да подкрепям неправителствения сектор включително в провеждането на особено на благотворителни инициативи. Тази инициатива ме спечели с това, че много интересно е организирана. Тя на практика се провежда без бюджет. Преждите, които вече са в офиса ми в Стара Загора и част от тях са раздадени, са осигурени от дарители. Аз съм координатор за града. Моята работа е да раздам преждата на доброволци, които със собствените си ръце да изплетат нещо. Съответно, готовите изделия се изпращат в София и се раздават на хора без дом. Знаете, няма как да избегаме от този проблем. Бездомните съществуват. Стара Загора също е град, който не прави изключение за жалост. Има хора дали по своя избор, дали по някаква причина живеят на улицата. Те наистина имат най-много нужда да бъдат стоплени. В офиса на омбудсмана, който се намира на улица Ангел Кънчев, номер 70, прежда има. А дали има доброволци да я използват за едно добро дело? Нека да ги призовем, тъй като част от преждата е раздадена, може би около 7-8 гранчета са раздадени. Тук е момента да благодаря на моята майка и на нейния приятелски кръг от плетачки, които се включиха активно. От така по-младежката възрастова група за сега е още пестеливо участието. Надявам се, че умеят и по-младите старозагорки да плетат. Остана има още може би 7-8 гранчета, които могат да бъдат раздадени. Срока е до 30 ноември, така че ще помоля този, който иска да се включи, да се организира по-набързичко, за да можем в срок до 30 ноември да изпратим готовите изделия при организаторите, така че през декември, преди празниците, те да пристигнат до хората, до които имат нужда. Организатор на кампанията е фондация Има начин. Да, фондация Има начин, с който се свързах съвсем случайно. В интернет почетах за инициативата и се включих доброволно. И да покажем някои от готовите неща и полуготовите. Да, това са първите две шапки, които вече са изплетени от нашите доброволци, а това е моето лично участие в инициативата. Не е толкова трудно. Питаха ме хора дали трябва да бъдат, кой знае какви, с някакви специални умения трябва ли да бъдат. Не са необходими специални умения. Това е една съвсем обикновена плетка. Необходимо е да отделим няколко часа. Примерно вечер пред телевизора, за да направим своето добро. Националната кампания се провежда за четвърта година.